Виж да те ли ме? Ало! Добре бе, много е хубаво за бара. От 5 години не съм влизал зад бар. В принцип ме падам под баровете. Сам много хубаво, но тук е пълно отдолу. Погрижили се да няма къде да ратисам. А къде е поезията? Помежду другото. Поезията е за кеф. Поезията не е... От това не се живее, не се... Не трябва да се взима на сериозно. Поезията е една беля. Поезията трябва да е забавно, трябва да, е, да има гъдъл, да е вътрешна шега, вътрешна игра с някого. Нали вземеш ли го на сериозно да пишеш да остане за поколението? Няма стане. Отвътре имаш селени някакви, отвътре си мека като средичката на бяло ръчен от селска фурна и си чиста отвътре, другото се мие, другото са катрани от дните, отвътре си йоганче на клечка кибрид, стигаш да пламна, но топлиш, аз съм по-скучен, отвътре съм.